много, че тук, когато се обсъждат колективното управление на права, се говори много за автори и така нататък. Но истината е, че през последните 30 години това нещо става все по- и по-важен източник на доходи и за звукозаписната индустрия. Когато го казвам звукозаписна индустрия, нямам предвид само звукозаписните компании, но също така и изпълнителите, които тези компании представляват, както техните менеджери. И в такива случаи, обикновено както се случва в България, такива права се събират колективно. Първо, съвсем накратко, знам, че всички вие знаете това, но мисля, че от време на време е хубаво да си припомняме какво е колективно управление на права. Като цяло, организациите, които се занимават с това, са обслужващи организации. Те имат за цел да обслужат два пазара. От една страна изпълнителите, от друга страна потребителите. Честно казано, без тяхното съществуване, музикалната индустрия, такава каквато съществува днес, не би могла да функционира. И двете страни имат нужда от добре работещи организации, които занимават с колективно управление на права. Въпреки това, това не е панацея за всичко. Има определени части от пазара, при които може да се използва индивидуално лицензиране и то се използва. Помислете си, например, за дигиталната страна на бизнеса, която расте все повече и повече. Всички тези 11 милиона трака, които може да намерите на iTunes, те са индивидуално лицензирани. В някои случаи артистите правят така, че те всъщност колективно ги лицензират, но самите звукозаписни компании го правят индивидуално. Друго важно нещо, което трябва да имаме предвид, е да разгледаме как хората виждат колективното управление на правата. Не аз казвам, че това са обслужващи два пазара организации. Това би било твърде умно, за да го измисля аз. Това е цитат от това, което каза Европейската комисия и европейските органи през последните 20 години. Това, което Профам прави в България и техните подобни организации правят из цяла Европа, и това, което те лицензират най-вече, е свързано с излъчване в ефира, включително сателитно излъчване, телевизионно, по радио. И след това става въпрос за публично изпълнение на музика в барове, в заведения и така нататък. Освен това, говорим за лицензиране на определени начини, по които музиката се използва, в интернет. Знам, че въпросът с интернет е доста горещ тук при вас в България. Това беше съвсем накратко какво представлява колективното управление на права и какво прави то за звукозаписната индустрия. Сега ще ви покажа няколко слайда, които ще ви представят икономическото положение на музикалната индустрия сега. Може да видите какво се случва в глобален мащаб с продажбите на записи на музика. Единственото, което може да си спомняте, не са цифрите, разбира се, а е начинът, по който нещата изглеждат. Надолу вървят нещата последователните години. Сега обаче нека видим какви са приходите на продуцентите в световен мащаб. Виждаме, че нещата вървят нагоре. И това обяснява защо звукозаписната индустрия през последните 5 години е започнала много повече да се фокусира върху събираемостта на приходи от авторски права, защото мисля, че тази индустрия е разбрала, че тук има много голям търговски
потенциал в този пазар, който предоставя услуги бизнес към бизнес. Защото в крайна сметка всички барове, заведения, дискотеки са комерциални потребители на нашите, на нашите творби и те трябва да си заплатят за това. И това ви показва графиките, които вече видяхме, обяснени в думи. Важното обаче, акцентът тук е следния. Може би едно време вторичните права, вторичните използвания бяха глазурата на тортата, черешката в сладоледа, защото продажбата на записи всъщност беше основният източник на доходи за изпълнителите и за музикалната индустрия. Сега обаче нещата се променят. Това не е изолиран феномен. Това е част от по-голямата промяна в повечето медийни индустрии. Тъй като все повече и повече се отдалечаваме от момента в продажба на парче пластмас, независимо дали става въпрос за CD или за касета, вече продаваме музика. Това, което е важно за нас, съдържанието, имаме различни начини да продадем това съдържание на различни потребители. Именно това е част от голямата промяна в индустрията. Ние вече не продаваме парчета пластмаса, продаваме музика. По-лесно е, че човек може да продаде музика, когато тя е записана на CD, казваш на човека, който продава на дребно, това е CD-то, трябва да им платиш 50 цента. Сега обаче нещата се променят на пазарите. Сега повече се фокусираме върху правата и се замисляме, че може би едно време те са били продавани за много по-малко, отколкото е реалната им стойност. Разбира се, по какъв начин можем да оценим едни права, авторски права. Много се дискутира това през последните години. Тук нещата не опират до правната част на въпроса. Всъщност трябва да погледнем от към търговска гледна точка каква е стойността на тази записана музика за определени потребители. Определено за нашите комерциални потребители, като например заведенията, баровете, музиката е доста ценно нещо, защото без нея те не биха могли да оперират. Това е валидно и за дискотеките, и за клубовете. И поради тази причина те трябва да си плащат за това. Все още не сме го постигнали напълно, но работим доста упорито в тази насока. И ето тук отново просто да акцентираме колко важни са тези права за звукозаписната индустрия. Когато започнем да се замислим за справедливата стойност на тези права, има много уважавани музикални пазари, през които се продава музика по различни начини. И в всички случаи авторските права почват да носят все повече и повече дивиденти. Някои от тези пазари са Испания, Холандия и Дания. Може да видите какъв е. Можем да кажем, че общата стойност е от 10 до 20%. Така че е много важно всичко това. И това на практика означава, че е изключително от значение индустрията да може да. Недостатък да може да се позволи да направи ефективни организации, които се занимават с колективно управление на права. Това всъщност не е нещо, с което трябва да се занимава правителството или държавните структури. Това е нещо, с което трябва да занимава музикалния бизнес. И сега няколко думи за това. Ако това е толкова важно, какво правим ние? Вече доста години имаме една систематична програма, които ние, IFPI и звукозаписните компании, работим заедно с различни организации за управление, за колективно управление на права, включително и Профон. Мисля, че може да се обобщи тази програма в три много прости точки.
ние упражняваме контрол и надзор. Заедно с тези общности се опитваме да направим, да идентифицираме и да измерим най-добрите практики и също така това, което е най-важното, да използваме тези най-добри практики и да зададеме цели. Въпреки много трудните икономически условия през последните години, ние в световен мащаб можем да кажем, че отбелязваме растеж по отношение на колективните права. Това е изключително добър резултат и показва потенциала на този пазар, тъй като иначе този пазар се бори с много трудната икономическа ситуация. Искам да ви кажа, че това е наистина един глобален феномен. И всъщност там, където имаме най-голям растеж, е Латинска Америка. Това беше всичко. Надявам се, че съм ви вдъхновил да ми зададете някои въпроси, коментари. Надявам се, че може да се намери някой, който да изрази несъгласие с мен. Надявам се, че това, което ви представих, в крайна сметка беше достатъчно, за да послужи за основа на един дебат.